ще обсъдим това! Новата Minecraft Pocket Edition 0.15.0 Do not distributor, така. Alpha Build 2. Както виждате, менюто е много променено. Има Achievements, Texture Packs, Options и Skins. Както виждате, аз вече съм си настроил скина. И така. Реших да почна клипче, защото искам да съм първия, който е направил ревю на играта. Помните преди как не може да слагат главите в тази версия? Вече могат! Малко по-бързо ви зарежда като почнете. И да. Интересното е, че новата версия е малко по-интересничка. Не виждам нови блокове. Всичко ми е съвсем познато и така нататък. Врати са едни и същи. Тук може би има едно-две добавени на ковани и така нататък. Тук може вече да са добавили спална кон. Но как изглеждаш той, не помня. Май беше това. Оцелот. Какво? Мосхром. Това е на овца. Спънква. Хляб. Пик. Това е за Villagers. Да. Тук има малко добавени неща. Може би има заешка кожа. Още какво? Супите са отпреди. Май картоф е нов. Да. Да. Ето този. Ето това нещо, което държа в момента. Ръката си е нова. Опа. Да. Това е общо. И вижте, чайте малко. Това ще го покажа само за тези, дето не знаят. Да? Добре. Това беше. Лодката потъна. И това беше за клипа. Но не съм го забъркал. Надявам се да сте го харесали. Коментирайте, оценяйте и айде чао. Следващия клип.